Заповядайте на Robotics Strategy Forum 2021. На 29 септември в София Tech Park, сграда инкубатор, ви очакват над 25 различни щанда с роботи. Вижте кои са част от успешните разработки у нас. Също така ще чуете експерти по теми като световния недостиг на чипове, къде се намира България на картата спрямо европейския план за производство на батерии, кои са успешните проекти от индустриалната автоматизация у нас и какво е развитието на автономните системи. Замете безплатен билет от rsf2021.para.expert. Очакваме ви! Здравейте, приятели на роботиката! Аз съм Кристиан и днес сме ви подготвили един изключително интересен епизод за Innovation Patrol. Намираме се в Clubhouse, София Tech Park, мястото на иновациите. Тук съм с Жоро. Здрасти, Жоро. Здрасти, Крис. Най-накрая успяваме да водим епизод заедно. Да. От много време насам не сме водили заедно. Ще бъдеш ли на Robotics Strategy Forum? Със сигурност. Ще снимам и ще бъда един от хората, които организират. Ти ще бъдеш? Аз със сигурност трябва да бъда. Защо ще бъдеш? Ще бъда най-малкото, защото съм един от организаторите, но всъщност идеята е защо зрителите да бъдат. Добре, според мен, защо зрителите да бъдат? Според мен зрителите трябва да дойдат да видят над 25 щанда с различни видове роботи и технологии на български компании, а и не само, разбира се. Да чуят онлайн, ако искат, теми насочени към недостига на чиповете, развитието на електрическата мобилност и как производството на батерии има ли въобще възможност да бъде пазар при нас и да се създават иновации в тази сфера. Разбира се, успехите на индустриалната автоматизация, развитието на изкуствения интелект. Замете билет от rsf2021.para.expert и с това слагам край на обявяването, така казвам, на събитието, защото имаме много интересни гости. Казвам здравейте на Иван и здравейте. На Иоанн. Здравей, Иоанн. Благодаря за поканата първото. Ние също благодарим, че сте тук. Всъщност, ние с теб се познаваме. Може ли да минем на ти? Разбира се. Добре, чудесно. Това, Иоанн, може ли да разкажеш, преди да започнем с въпросите към теб? Иоанчо, това е Иоанн, нагарено Иоанчо, като всяко детенце. Той е първокласник. Иоанне, кое училище учиш? Трето основно Димитър Талев. Как се казва твоята класна ръководителка? Госпожа Вангелова. Браво на тебе. Да изпратим поздрави на госпожа Вангелова. Много поздрави, госпожа Вангелова. Здравейте. Тук при нас има едно малко дете, което ви го откраднахме днеска, за да го представиме на, така да се каже, на индустрията, да покажем бъдещето и бъдещите инженери, техници, робототехници, автоматици и така нататък. Защото децата фактически всеки знае, че това е нашето бъдеще. И ние, ако не инвестираме в това бъдеще, какъв е смисъл това, което правим в същност ние? Нали? Идеята на едно всяко поколение е да остави някакво знание след себе си, да има една приемственост, да се предаде това знание. И причината, поради която Иоанн е с нас, е да покажем, че наистина има не само заинтересованост, ами има дечица, които така имат огромно желание да се занимават с тези технологии. Те се занимават тези технологии, за които ще разкажем след малко. Те са много по-достъпни и много по-разбираеми за тях, отколкото за нас. Идеята беше да съберем някакво поколение тук. Може би аз съм най-стария на... Нямаме маса, но, да кажем, на тази сбирка. Би било интересно да някои от проблемите да ги коментираме. Разбира се. Да... Състоянието на автоматизацията в България, състоянието може би на образованието, състоянието на като цяло на пазара. На пазара, да. 100% с Георги ще те питаме това, но малко преди това, Иоанн, занимава ли се с програмиране и с роботика? Иоанне, занимаваш ли се ти с програмиране и с роботика? Да. С какво се занимаваш? С Scratch, Lego партанци. Mindstorm, които са? Mindstorm, да. Микробит. Какво правиш ти с Lego Mindstorm? Стоя роботи и ги програмирам. А кое ти е по-интересно? Строенето или програмирането? И двете. Добре, браво. Добре. А с
С какви сензори разполага робота? Какви сензори ти слагаш на робота? Сензор за допир, сензор за... За какво има друг сензор? Има сензор за цвят? Сензор за цвят, сензор за... Фотодиоди. Фотодиоди. Какъв е проектът, който правиш в момента ти с поточната линия? Ами, правя проект, който с поточната линия разпознава цветовете и сортира... И сортира отделните елементи? Да. А на скрач, какво обичаш да правиш на скрач? Тъй като... Ами... Да? Наскоро направих една игра с танкове. Браво, бе! Какво правят тия танкове? Гонят, че се стрелят. И се стрелят ли? Не си играй с кабела, че ще го изтръгнеш. Няма да се чуваш после на микрофона. Добре. А микробит, който ти взехме наскоро, какво прави с микробита ти? Еми, такова. Стоя с кеми и ги програмирам да правят вода, да, дали има в цветето. Дали има важност, дали има... Ето нагледен пример как с малко думи, които да. Дори детето не ги разбира тези думи, но много по-добре се оправя от нас с технологиите. Та достъпността на технологиите е на лице. Срамота е, че ние по-големите, да кажем, батковците и чичковците, не се занимаваме повече с това, тъй като световният тренд е натам. 100% автоматизацията навлиза все по-активно в образованието. Тук до мен имам жив пример, който също преподава на деца. Георги... Толкова големи? Ти на толкова големи преподаваш, нали така? До 7-8 клас. До 7-8 клас, окей. Ами, какво да кажа? Вижда се, че децата от все по-малки започват да се занимават с подобни EV3 платформи. За жалост EV3 платформата я спряха от производство, предполагам си запознат. Въпреки, че тя е наистина едно доста високо ниво, тя за мен е една от най-добрите. Супер интересно е и е супер задоволително, когато виждаш колкото се може повече млади хора като него и ученици, дори от предучилищна възраст и от детската градина, когато се занимават с някаква инженерна, дори бих казал. То е магично да видиш пламъчето в очите, което им дава една техника и желанието да първо да я счупат. Нали, то нали, инженерството и реверсивното инженерство, там първо трябва да го счупиш да видиш как работи. Та детето, децата имат друг подход към нещата. Имат едно доста по-така естествен поглед върху нещата, докато ние вече минали университети, минали сме малко усъкътени. И достъпността на тази технология и предлагането на тази технология още на това ниво, още на това ниво дава една инвестиция в младото поколение и плодовете, които ще береме след не много години, да кажем там са 7-8 години. Всъщност какво е нивото на образование според теб на младите хора, когато говорим за технологии, за автоматизация, доколко от твоите виждания, сблъсквайки се с индустрията и обучавайки кадри, нашите младежите и хората, които са в вече излизат като инженери, наистина са обучени добре. Бих казал едно, първо бих започнал с за съжаление, нали, то повечето неща бих така започваме. За съжаление, нивото на първо на преподаватели и да кажем материалната база е на плачевно ниво. На плачевно ниво. Не искам да обида никой учител, нали, напротив, но учителите и учениците, след това студентите, те са продукт на една инвестиция. И ако ние не инвестираме, тогава като цяло предприятието ще бъде непечелившо. Не искам да сравня инвестиция в ученик, в студент. Ще ви дам пример в... Нали, всеки дава за пример Германия, Италия, Щатите и така нататък, но ние нито сме по-на изток, нито сме по-глупави, нито... И ние имаме по 5 пръста на ръка и на крака и така нататък. Нали? Там инвестицията е в може да се каже, стотици пъти повече от гледна точка на знание, материали, достъп до роботизирани системи. Преди около 10 години вече, да кажем, немското Министерство на образованието, ако така мога да кажа, закупи около 10 000 3D принтера. От 3D Systems, фирмата, която е пионер в 3D принтирането. Още 1984 година започват, нали, разработка в тази посока.
И тези принтери, те бяха доставени от предучилища. Нагоре. Тоест... От предучилища, просто децата да го гледат. Добре, де. Всъщност, къде смяташ, че е най-големия проблем в нашата образователна система? И сега ще ти дам друг пример. Има техникуми, в момента се водят професионални гимназии и Джонатан Асов, Софийска професионална гимназия Джонатан Асов, с която Кристиан работи. Да. Да, но казаха... по-скоро биха били, извинявам се, че ви прекъсвам, биха били изключени от правилото. Да, но те имат стажове. Летен стаж, 10-11 клас. И Кристиан беше говорил с тяхната заместник директорка, че те не могат да си намерят фирми, където да закарат учениците на стаж. Нека ми се обадят, аз ще ми намеря 20 такива фирми. 30 такива фирми, още в момента не знам. Тоест проблема е на правилната комуникация. Проблема е, че да, няма някакси загубена връзката между това образование, нали, те казват, ние сме наследствена икономика, имало е държавна поръчка. Няма в момента, нали, има някаква държавна поръчка, да кажем, но няма бизнес поръчка. Тоест... Бизнеса не изисква, нали, бизнеса трябва да изиска или да се направи едно проучване, ще трябва толкова и толкова инженери в тази и тая посока, ще трябва толкова и толкова специалисти в тази и тази, ще трябват заварчици, ще трябва един завод идва и той казва, трябват ми 5000 специалисти. Откъде да ги съберем? Добре, според теб, какво трябва да се направи от гледна точка на ниво, освен проучване, на ниво гимназии, как би мотивирал един ученик да се занимава с инженерна дейност, а не с програмиране. А не с, примерно, с програмиране, а не да учи, дори не да учи само език. Не, че е нещо лошо човек да учи. Според език, мен е напротив, материалната база. Материалната преди база. 30 години имаше един завод в Плевен, който се наричаше завод Ломоносов. Този завод Ломоносов, той произвеждаше абсолютно всичките колбички, всичките цели инструментариум в часовете по физика, по биология. Аз тези неща не ги виждам от много време по училищата. Имаше робковци, имаше 25 000 робота Робко 01, които моята любов към роботиката беше зародена точно в 3, 4, 5 клас от центровете, които бяха Знаме на мира, където имаше безброй различни курсове и занятия, можеше да се отиде. И от математика аз прескочих на роботика. 5-ти, 6-ти клас участвахме постоянно по състезания, програмирания, да кажем, с поточни линии, с въртящи маси, траектории, поставания, сортирания и така нататък. И то малко по малко се изгради в една любов и желание да се занимавам с това нещо. След това по съвсем естествен начин минах през математическа гимназия, след това по съвсем естествен начин влезах в технически университет и завърших робототехника. Това, което ми беше желание от дете. Тоест, нали... Робко, наличието на Робко... Наличието на Робко, на Робко, да, ти е дало възможност. Абсолютно, наличието на Робко. Тук бих дал още... Говорил съм си с други хора, които в мен се занимават с роботика и то на доста високо ниво. И те казват, те са по-млади от теб. Те казаха, намерих Робко 01 в Букука и си написах дипломната работа на Робко 01, именно, като си смених... Именно, Робко е легенда за моето поколение. Робко е легенда. В момента е много трудно да се намери Робко 01. Ами Робко 01, окей, ако той вече е, нали, архаичен, той вече част... Аз съм го купил на търг за доста висока филари. Цена от... Нали. Да. Идеята е, че в момента има тип Робко, които са производство за по 15-20 евро, за по 100 евро, за по 150 евро. Можем ли с робот за 20 евро да запалим достатъчно на високо ниво, така казано, достатъчно добре един на младеж? Робот за 20 евро може да бъде едно встъпително решение. Където за робот за 20 евро ние можем да го радеме в насипно състояние и стъпка по стъпка да го накараме той да го сглоби, да го раздвижи, да го научиме координати пространствени, координати на ставите и така нататък, още от тази възраст. Всъщност ти от Робко си стигнал до от този Робко, тип нали, роботи. То разликата не е много голяма. Той робота сам по себе си е нищо без приложението. Така е. Робота сам по себе си е една купчина желязо, ако можем така да кажем, ако го няма приложението. Но роботите намират всестранно приложение. И най-голямата сила е на роботите, когато имаме мултидисциплинарно приложение на роботите. Там, където връзваме две ниши, там, където връзваме два свята.
А в момента ние се занимаваме много изключително през фирма Agrobotics с разработка на роботизация и автоматизация в земеделието. В момента разработваме роботи, които са берачи на краставици, берачи на домати, берачи на чушки. Разработваме цели системи за управление на оранжерии и така нататък. Нали, ето е мултидисциплинарността. Вкарваме агрото с роботиката. Нали, вкарваме хоспиталитито с роботиката. Отиваш в един хотел и те посреща на рецепцията един робот. Здравейте, къде искате да се настаните? Така и така. Отиваме в една болница и ни посреща един робот. Лягаме, не дай си Боже, в болницата. Леглото само може да отиде на проверка, да отиде до доктора, да отиде, нали? Приложенията са безбройни. Безбройни. И дори в днешно време. Ние не искаме да замениме хората. Човека е незаменим. Ние искаме да заместиме хората там, където има нежелание от работната ръка да работи или просто самата професия е непривлекателна, да кажем. Архаична. Не само или там, да, където е опасна за човека, нали? Точно. В момента има доста разработки на роботи-кучета от типа на Boston Dynamics, които се ползват в Русия за обследване на нефтопроводите, газопроводите. Там, където човек никога не... Нали, зависи какво му плаща, но не би влезал. Така е. Или го използват дронове. По собствено желание, да, ако не го чека. Чека отзад. Така е. Да. Ами, каза, че трябва да се учат повече специалности от сорта на хардуер и механика. Ами това е STEM, да. Това е Science, Technology, Engineering and Math. Това е STEM. Да. Нали всеки говори за STEM, но го нямаме тук. Има STEM центрове, няма обучени преподаватели. Има... Претро? Има STEM центрове, няма обучени преподаватели. Това се вижда постоянно. Не постоянно, но пишат ми доста често преподаватели. Можем ли да използваме дадена учебна програма, която някой човек, и мой колега или дори аз съм разработил. Така че, може би Министерството трябва да подпомогне това нещо, защото не е само до материална би база. Би трябвало държавата да си влезе в ролята. Къде виждаш нейната роля? По-скоро? Нейната роля ли? Ами нейната роля е точно такава. Анализи на пазара, анализи на образованието, анализи на това, което ще последва и това, което трябва да... Нали, по принцип бизнеса, той има една по-далечен хоризонт от едно правителство, което е жалко за България. Пак. Нали, България всяко правителство идва с хоризонт от 4 години. А хоризонта на бизнеса е едно поколение, 25 години. Тоест, образованието трябва да мисли в по-дългосрочен план. Образованието трябва да мисли в по-дългосрочен план. Нали, план. И пак казвам, инвестицията. Инвестицията, тъй като когато аз бях студент, съжалявам да го кажа, но видяхме много малко роботи действащи. Това бяха годините на кризата, беше нещо и един от нашите преподаватели тогава си го каза, от нашите професори си го каза в пряк текст, вижте какво. Вие струвате, мисля, че 2 лева или 20 лева, но разликата не е голяма. На месец. Толкова инвестира във вас държавата. Отидете на Запад, да кажем, нали, то Запада не е нещо, райската градина, но там инвестицията е в десетки, стотици пъти по-голяма. За да говорим за инвестиция в образованието, до една степен ни трябва и помощта на бизнеса. Ти си представител на бизнеса. В този случай какво очакваш от държавата като подходящи условия, които ще ти помогнат да инвестираш повече в кадри? Подходящи условия от държавата за да инвестираме ние. Има много програми, които са насочени в тази дейност. Има много програми, които са за обучение на най-ниско ниво, да кажем, техници. То не е ниско ниво, всеки техник е на високо ниво, по-високо ниво от нас, можем да кажем, тъй като те занимават директно с производството, с автоматизации. Държавата, ако не помага, да не пречи. Това, което би помогнала, е по-малко администрация, по-бързо, да кажем, дори сертифициране на някои академии, които искат да продължат напред, които да имат ценз от държавата, тъй като имайки ценз от държавата, те могат много бързо да закупат софтуери, които са нацени от половин милион евро за 5000 евро. И които софтуери могат да се ползват веднага за разработки, тъй като за да влезем в това инженерно, нали, в това поле, за да конструираш един робот, ние трябва да обследваме натоварвания,
статични, динамични, трябва да направим електрониката, окабеляването и така нататък. Нали си представяте, че това на чертеж и с дъската не става вече. С здрав дъската. Ние в момента се ползват CAD-CAM продукти от последен така писък, да кажем. Трудно е за една прохождаща академия да бъде оборудвана с тези инструменти, тъй като това са инструменти. Това са инструментите на днешните инженери. Едно време е била чертожната дъска, нали, пауз хартията, чертаеш по цяла вечер, по цял ден. В момента един инженер, той върши работата на един цял чертожен инженерен екип от преди 30 години. Един такъв въпрос... Всъщност, да. Преди това, смяташ ли, че трябва да бъде вкаран данък робот в такъв случай? Данък робот, господин Бил Гейтс, той зачекна темата преди няколко години. Според мен е... Да, трябва да бъде вкаран данък робот. А как виждаш? Тъй като идеята на държавата се обезмисля, ако няма индивиди, които произвеждат блага и плащат данъци. Нали, държавата няма откъде да си гарантира приходите. И ако масово започнат да навлизат роботите, те още алармират психолозите още сега, че нали, и тези, които се занимават с еволюцията на човека дори, те алармират, че хората трябва, личностите трябва да се насочат към съвсем други хуманни професии. Нали, той робота стихове няма как да пише. Робота трудно ще ти нарисува Джокондата. Той ще е нарисувано под формата на някакви алгоритми. А все пак най-сложният и божественият алгоритъм, това е човешкия мозък, човешката душа, мислене и така нататък. Той има една теория, че и машината има душа. Нали, вие знаете за душата на машината. Всяка машинарийка вътре също има дух, има душа. И ние инженерите можем да го усетим това нещо. В този случай, как очакваш, че от една страна обществото ще възприема идеята за данък робот и как бизнесът ще я възприема? Защото момента всяко едно да, държавата бива подхранвана с нашите данъци и то основна част от тези данъци идват благодарение на бизнеса. Когато таксуваме бизнеса с по-високи данъци, как ще очакваме, че че бизнесът ще бъде продуктивен, като му се взима повече? И ще бъде ли съгласен според теб? Те не са по-високи данъците. Тъй като се предполага, че робота би заместил, пак казваме, не заменил, би заместил двама или трима работника на позиции, които са нежелани и опасни. Okay. Следователно, бизнеса няма да плаща осигуровки, бизнеса няма да плаща данъци. Този човек, който заработи, няма да отиде да си поправи колата или да отиде на кино или да отиде на ресторант. Робота не ходи на такива неща, освен да ги програмираме, да почнем да ги пращаме. Наред с данъка върху роботите би трябвало да дойде един безусловен минимален доход на останалите граждани. Тоест ти виждаш... Аз виждам едно развитие, нали, тя капиталистическата държава вече, нали, ние виждаме, той социал-демокрация се нарича това след това, нали. То сега е модерно, десни идеи, леви цели. Но нещата отиват на там, смисъл, колкото повече навлизат роботите в ежедневието, толкова повече ние се променяме като общество и като нагласа. Приемете, че роботите ще ни разтоварат. Те ще ни разтоварат, за да станем малко повече хора ние. Тъй като, не знам дали се запознате с историята, но философията в Древна Гърция се заражда тогава, когато е имало излишък от работна ръка и излишък от храна. Когато идва робовладелството, имало едни хора, които нямало какво да правят, защото нямало какво да работи, са почнали да мислят така нататък да тире да философстват. Да. Всичко, което е хуманни науки, те идват, когато човекът е наяден, когато на човека му е топло и той е спокоен. Фанук имат една много хубава, така, много хубав цитат, една много хубава мисъл по темата за това, че роботиката освобождава човека да изпълнява механични действия и го натоварва или прехвърля, засилва неговата креативна част. Разбира се, точно. Тоест, това е философията на автоматизацията. Точно аз го поддържам. Да. Нали. Нали, основно приложение роботите намират в така наречените повтарящи се движения.
съществува един, той се нарича синдром на повтарящи се движения, той е репетитив movement синдром. Където ти като застанеш пред една поточна линия, нали, всеки е гледал тези филми с фабриките, моркови и друго, трето, събира, всяко едно това движение не е естествено за човека. Повтарящи се движения, човека не е, еволюцията не го изградила той да прави едни повтарящи се движения. И тези повтарящи се движения, те натоварват стави, натоварват мускули, получават се изкривявания и дори, ако гледам от гледна точка на натовареност на на системата на да кажем, медицинските лица или болничната помощ, вече имаме едни заболявания, които са хронични. И държавата плаща. Ето вече загуба за държавата. Нали, още един плюс за роботите. Те влизат там, където след това държавата няма да доплаща за лечението и поддържането на тези хора. Нали, това е парадокс с пушачите. Те пушат, пък държавата ще им плаща за... след това за болестите. Добре, ако се вкара данък робот, тогава България ще стане... инвестициите към България ще намалят. Ние няма да сме първите, които ще вкарат. Да, аз мисля, че сме първите. По-скоро очаквам, че ние ще сме една от... последните дори. Ами, те не, българите не имаме една черта такава, където изчакваме всичко. Той с ваксините така в момента. Нали? Ние гледаме изчакване, което е хубава черта до някъде. Защото всяко нещо, което се е появило в Щатите, в Германия, в Франция или в която и да е страна, при нас влиза с малко закъснение, влиза рафинирано. А ако е било зле така родено, тогава тук ще дойде подобрено. Тези качества ще бъдат, да кажем, отпаднали в процеса. Та, нещата тук влиза с едно леко забавяне, което според мен това е положително ефект. Окей, ще те насоча повече по тема за автоматизация. Да. Това си говорихме и с теб малко преди подкаста. Има около 2 милиона човека, които в момента работят на монотонни и повтарящи се 2 професии. Милиона къде? В заводи. В заводи, в България ли говорим? Да. България, добре. По-малко са от 2 милиона, но горе-долу. Да. Това е статистика, която четох, може и вече да е стара. Ако 70% се автоматизират заводите, къде ще отидат тези хора? Мога веднага да ви кажа къде ще отидат. Ще отидат в новите фирми, които ще дойдат да отворят производство. Защото в повечето градове в България и в по-малки градове, тук аз искам да отделя, нали, всеки казва София не е България, България не е София и така нататък. А в последните години масово, нали, се зараждат 2-3 центра, това са индустриална зона Тракия, София, Северна България, Русе, Габрово, нали, да не изпускам някое, но Шумен. Шумен, разбира се, да, Разград, Шумен, тази зона. А когато дойде една фирма, фирмата иска да започне с хора. Или фирмата не може да започне с роботи. Но поради липса на автоматизация, оптимизация на предприятията в България, те заемат повече хора, отколкото са им нужни. И с една автоматизация тези хора биха ги освободили на пазара на труда, където те веднага биха били наети от други фирми, които влизат. Моята фирма, тъй като ние имаме една производствена фирма, 3-4 месеца чакаме за някой да се обади на обявата. Ние сме от Благоевград. Нали, Югозападна България, Югозападна вече почваме да се наричаме. Та, 3 месеца ние чакаме за оператор. Ето сега е момента да кажем, че даваш работни места, който те гледа. Давам. Нека да... Даваме, бизнеса даваме. Да. Дори ние да не даваме, ние работиме, ние се явяваме един вид медиатор между фирмите и хората, тъй като отворихме една академия за обучение на такива кадри в производството. Специализирани обучения, много индивидуални обучения. Нали, не е нужно да бъдеш с висше образование. Нали, ние можем да хванем човек, който е с всякаква насоченост и желание обаче да се занимава с тези науки или тази работа и да го изградиме за много кратко време, за да почне в собствената си, да кажем, ниша, където ще го сложиме, да бъде полезен и да изкарва пари. За 2-3 седмици да му дадем базата, това, което е нужно. Ние няма да го направим разработчик, ние няма да го направим, но ще го направим един добър служител, който ще има знанието да оперира на машина, ще има знанието да програмира робот. Просто поради липса на автоматизация, роботизация, оптимизация на процесите в България, работната ръка е събрана на едно място.
да кажем. Тъй като в България в някои предприятия има по двама човека на една цифрова машина, металорежеща. В другите страни има по три машини на човек. Това ще да те питам колко е автоматизирана българската индустрия. Ами ето казвам, две към едно, а другото е три към един човек, едно към три. Айде, тук две към едно, там едно към три. Добре. Разбира се, има и предприятия, които са на ниво доста по-високо от предприятията, към които се стремиме като ниво, като цел. Има уникални предприятия в България. Има уникална техника благодарение на европейски програми, благодарение на така българската любов към техниката. А нито машините в тези предприятия са по-различни от машините в Германия, Франция и Италия. Нито софтуера е по-различен, те са абсолютно едни и същи. Просто малко повече отваряне на очите и накланяне към тези неща, към автоматизацията, роботизацията, оптимизацията на процеси. Как виждаш всъщност развитието на роботиката от гледна точка на компаниите, които създават роботи и услугите към тях? Какво е твоето очакване? Как ще този пазар към хардуер спрямо услуги ще се промени в следващите години? Пак казваме, хардуер сам по себе си без приложение нищо. Услугите идват с тази мултидисциплинарност, което казваме. В момента виждаме, че последните роботи наистина намират много място в ресторантьорския бизнес, хотелиерския бизнес. Тук ги разделяме между индустриални и сервизни роботи. Добре, между индустриални и сервизни роботи. Индустриалните роботи те масово в момента се използват за зареждане на машини, за пакетиране, за сортиране и така нататък. Но пак казваме, дори в индустрията има други приложения, които ние много малко ги ползваме. Един робот може да замести една фрезова машина, да кажем, когато той е екипиран с шпиндел на края. Един робот може да замести един голям лазер. Когато му сложим лазер, той може да се превърне в рязане на тръби или на някакви други. Робота може да стане 3D принтер. В момента е много модерно така нареченото производство с добавяне на материал. Additive manufacturing. Защо да отнемаме, като можем да добавим? Нали? Масово в тези последни трендове на технологиите намират място и роботите. А услугите, казваш услуги, нали? Примерно като Robotics as a Service прямо куботите, като дигитализация на определени процеси, базирани на роботите. Винаги в една система има място за роботизация. Няма място, където да погледнем и да кажем, окей, тук не може да се служи робот. Първо... В една част от производството винаги има един компонент или една зона, където може да се ползва автоматизация и роботизация, където може да отпадне човешка грешка, пак казваме, нежелание на хората да бъдат на тази позиция. Има един много хубав вид как изглежда фабриката на бъдещето. Изглежда са ни две хубави момичета, които с два таблета обикалят и само казват кой, къде е продукцията и какво да се прави. И има едно куче, което, което е пак роботизирано. Вие се смеете, но нали, примерно ще ви дам за пример завода на BMW в Мюнхен. Където има отдели, където роботизацията достига до 99%. 99%. Единият процент са само чистачите или нещо, където да влезе. Дори когато се развали робота там, отзад има три робота, които чакат и веднага влизат. Добре, обаче, всъщност най-важното в производството е да се набавят материалите. Най-важното в производството е да имаш пазар първо. Нали, това, е това производство с материалите го минахме преди 30-40 години, където материал, суровина много, където се строеха завод за заводи и когато материала и суровината го няма от бащицата, икономиката потъва. Бизнесът е първо пазара. Първо пазар. Нали, това е успешният бизнесмен, той трябва да види какво се търси. И там е перспективата, и там е държавата. Също държавата трябва да определя тия политики. Да определя политиките спрямо какво трябва. И спрямо насълчеността, говорим ето образование. От преди 20-30 години има технологии, които те първа започват да се изучават в тия университети. Кат, кам технологии, нивото до преди 15-20 години беше много ниско.
Добре, как образованието да хване някой читав човек, който да го накара да стои в училище, да го накара да стои в университета, при положение, че заплатите там са ниски. Този човек би получавал 100 пъти. Говорим за 100 пъти на ден по-висока заплата, защото знам какви са... До 100 пъти. До 100 пъти, да. Защото знам какви са заплатите в образованието. Как ще накараш този човек да работи за 7 лева, а не за 700? Практиките. Пак не искам да казва на Запад, нали, тази дума. Аз не я хареса да се каже на Запад, или да се каже Щатите, или да се каже Германия. Но практиките на световните университети са хората, които са завършили и са успешни да се върнат обратно в университета, дали като преподаватели, дали като меценати, по някакъв начин да помагат. Нали, алма матер за всеки инженер е нещо голямо. Това, което мога да дам като пример, което веднага се сещам, Георги, е, че в една държава като Германия, един от главните инженери, примерно на BMW или на Audi, или тяхното CTO, отива и преподава в университет. Абсолютно, това имам предвид. Тоест, ако нямаме подготвени кадри в бизнеса, които да привлечем после в университетите... И когато студентът, извинявай, че те прекъсвам, види, че успешния CTO или CEO, или който ще е си, на една успешна компания е пред тях и им дава пример, ето ти го интереса. Тоест, този случай не е толкова държавата, колкото трябва да поставим позитивния пример на първо място за мотивация. Точно. Сякаш държавата седи... Ние няма как да говорим за държавата да даде каквото идея, ако ние като индивиди нямаме... Тя трябва да предостави условията. Условията. Окей, приемаме, че тя трябва да предостави условията. Дал един много хубав български пример, който в момента точно е силно политически. Сигурно се сещате. Кирил Петков води лекции в... Дори Кирил Петков. Той си имаш пред с харвардските курсове. Да. Защо повечето шефове на фирми в България не отидат в Техническия университет София, примерно, и не водят лекции? Може би не е нужно да са всички. За мен не е нужно да са всички. Повечето. Ами, зависи. Ами, точно това, защото няма тая традиция, няма го това уважение към алма матер. Няма го... Дали? Как да кажа, или просто... не е... Да, Кирил Петков го прави, не само той, други го правят. Не знам. Това е хубав въпрос, който едва ли можем в момента да намерим отговор. Но е поне хубаво, че ето, който ни гледа, направете го! Да, очакваме вашите коментари отдолу под това видео. Ще ми е интересно да кажете какво мислите по темите, които дискутираме в момента. Един такъв въпрос се зароди преди малко при мен. Всъщност, как да покажем на обществото, че роботите няма да ги да им вземат работата и просто да ги заместят и да ги изхвърлят от пазара на труда, а те ще им помогнат? Кои са тези? Сещаш ли се за примери, които ти си видял? Ами сещам се за примери. Има такива примери и в човешката история. Нали, ако сте чували за ладизма. Ладизма е едно течение, което от името му идва от Джон Лъд. А едно течение в Англия се заражда една опозиция на такачните станове. Нали, когато първите такачни станове с помощта на задвижени от водата по реките в Англия започват работа и первата в тяхната корона има предостатъчно памук, нали, за обработката и тогава стават империя, да кажем, нали. Тогава хората наистина започват да се плашат от тези машини, защото една машина замества, ще ви изложи колко човека, но много човек. И тогава Джон Лъд, едно момче от провинцията, така вдига се с една група хора, взима дали сопи, едни камъни и отиват и почват да чупат машините. И тогава фактически кралицата издава указ, че повреда на една такава машина се наказва със смърт. Тук сега ние няма да наказваме със смърт, нали? Но човека, казваме пак, е човешко да се съмнява. Нали? Това е най-хубавата черта. Тя е пак еволюционна черта. Отиди в джунглата, тя го не се съмняваш, кой има зад това дърво, нали? Дали няма да изяде тигъра. Но тук е нашата работа. Тук е нашата работа да започнем с внедряването на тези роботи точно в нежеланите места. Ето, пример Англия. Няма берачи. В момента няма берачи за ягоди, няма берачи за другото, няма берачи за какво. Защо? Защото тяхното общество е свикнало толкова години
този тип работници да идват от Източна Европа, да идват от други части на света. В момента след Брекзит те много малка част от тях могат да се върнат. Другото, тираджи. В момента им липсват 10-15 човека, които карат камиони. Те не могат да си заредат Сиското, те не могат, как се казаха, Коско. Те не могат да си заредат супермаркетите, в момента зареждат стоки от първа необходимост. Нали? Къде отиваме? Отиваме към автоматизиране на този транспорт. Доста отдавна вече има тирове, които са абсолютно автономни. Нали? Ето така, отиди да караш тир ти тогава. Отиди да работиш на полето. Не искаш, ама искаш да ядеш. Еми тогава какво е решението? Ето го решението. Тоест решението е, че и ако не искаш да трупаш нови знания и умения и не разбереш, че това ще ти помогне да взимаш повече пари. Да, но тук не е само, тук става въпрос за тези рано или късно. Да, така е. Рано или късно ти ще бъдеш заменен от робот, не защото робота сам по себе си иска да те замени. Или е по-рентабилен. Не, просто ние не искаме да работим там. Точно. Ние не искаме. Аз искам, защото обичам земеделие. Нали? Но едно, когато го правиш за кеф, друго, когато го правиш за пари. Да. Когато се гърбиш, когато се гърбиш. Където точно. Работата е гърбава, с извинение, както казваше баба ми, ето приложението, ето решението. Добре, какво? Ние всъщност сме докарали, ти докара този робот, за да покажем как изглежда един... Един типичен 6-8 манипулатор, да кажем. Да. Който манипулатор, край на страна, той е, да, нали, производството няма значение. Сега като кажат китайски или тайвански, или еди как си, това не значи, че... Примерно... Не, сам по себе си робота не е лош, просто идеята е, че този специално абсолютно. Е китайска марка. И ние не трябва да се биеме против китайците, тяхто е било по-ефтино защита. Ами дайте и ние да го направим по-ефтино, бе. Защо и ние да не го направим? Защото аз съм голям радетел на това да се произвеждат роботи у нас. То е някаква легенда, че в Китай е ефтин труда. Не е ефтин труда в Китай. Въобще дори. Просто техните автоматизации и мащаби са много по-големи от нашите. Как, да кажем. Как седи от твоя опит пазара на роботи в Китай спрямо Европа, спрямо България? Тоест какво ти виждаш? Ами пазара на роботи в Китай в последните години е стремглаво нагоре. И аз това го читах преди няколко седмици, имаше една статия за процента за market share на различните компании, като Фанук, като ABB, като Яскава и локални китайски производители на роботи. Не се измериме с Европа. Примерно, Щатите е малко по-друга друга история, тъй като там има доста автомобилни заводи, където процента на автоматизация в автомобилните заводи отдавна е много висок. Много висок. Коя е индустрията, която ти виждаш в България най-силно да се възползва следващите 3 до 5 години от индустриалната автоматизация? Ами, първото, което ми идва и ние сме част от тази индустрия, това е металообработка. Машиностроенето. Машиностроене. Първото, което е. Okay. Второто, което е, това където в момента правим разработки, това е агроиндустрията, това е земеделието. Дали ще бъдат дронове за обследване на да кажем, на жито, дали ще бъдат някакви роботи от типа на Boston Dynamics, тези, които са кучетата, които ще тичат вътре, ще хващат плевели, ще ги сушават. Или... Земеделието масово има въпиюща нужда от такива решения. Кое за теб е съществено в това да превърнем роботиката в привлекателна за масовия младеж. Ами когато има достъп до нея. Когато има достъп до нея. Достъп. Добре, къде смяташ, че се чупи цялото нещо? Защото бизнесът явно има интерес към образованието и към държавата. Не, той бизнесът, нали, не казвам тук кой е виновен, но той бизнесът нищо не прави горе-долу. И бизнесът не си изисква. Нали, на локални нива някои фирми отварят така наречени центрове за професионално обучение и така нататък, но те пак са мъртво родени. Няма развитие. Те една броя такива центрове се отвориха, може да отидем, аз не искам да казвам имена и локации, може да отидем, ще видите, че те са хлопнали кипенци. Не говорим в момента заради кризата само. Нали, като цяло. Какво би се случило с развитието на индустриалната автоматизация у нас, ако европейските проекти за финансиране в
утре приключат. Защото знаем, че до голяма степен последните години доста техника, включително роботи, манипулатори, CNC машини, бяха закупени по европейски проекти. Първото, което аз не съм фен на европейското финансиране. И други колеги ще го кажат от бранша. И защо? Ще се обоснува. Не съм фен, защото пак това е наше типично мислене тук на нашия регион, че когато една машина е взета на ниска цена, аз казвам ниска цена, защото собствената инвестиция е 20% или 30%, инвестицията от Европейския съюз, гранта е 70% от цената, след това продукцията, която излиза от тая машина, те не смятат това отчисление на парите от Европейския съюз. Да. Аз ако купя една машина за 100 000 евро, колегата до мене, да са живи и здрави всичките, е спечелил, и ние сме печелили европроекти, нали не казвам, е спечелил 70% грант, неговата машина струва 30 000. Ако ние произвеждаме един и същи продукт, аз моята машина, която струва 100 000 евро, аз трябва да я амортизирам за 5 години. Всяка стотинка, която съм дал като инвестиция, аз трябва да я сложа, да я фактурирам на крайния клиент като част от моя продукт, дали ще бъде крайен детайл или някакво изделие, което ще отиде в последваща асемблиране. Да кажем, колегата от среща по-долу на улицата, неговата инвестиция е 30 000 евро. Един и същи продукт, мой е по-скъп. В този случай... Продуктите не са конкурентоспособни. Ние имаме и конкурентоспособни... До някаква степен. Да, не са конкурентоспособни. Първото, което те може да са конкурентоспособни от гледна точка на качеството, но цената е друга. Тук казваме за амортизация, съвсем счетоводна, нали, която аз трябва да я направя. Говорим за инвестиция. Продуктите, които са свързани с роботиката, са с висока добавена стойност. С висока добавена стойност. При положение, че няма дори качествено производство в България на PCB платки, защото аз съм бил в завод и там машините са от Втората световна. Да, и в същото време има единици фирми, които аз съм ви водил, примерно, където разполагат и с Pick and Place. Но да, масовите, старите предприятия, те са така. Ние сме влизали в предприятия, където е минал ураган. Ураган. Старите халета, гълъби, котки. Излизат едни хора с едни ушанки, завити в едни найлони зимата. Нали? Е как да работиш? И ние казваме, да, елате да работи за нас. Е няма как. Трябва да се излъска, трябва да се полира имиджа на професията първо. Тъй като навсякъде по света, когато се каже, тук казваме още оператор. Тук казвам оператор, ей, той е строгар, ей, той е фрезис. Ти като чуеш строгар и фрезис, какво си представиш? Един човек с масло под ногтите, с едно манто целото мазно, нали, което ходи и се чуди с едни шапки зимата, докато в фирмите по света те им казват пилоти. Те пилотират тези машини. Нали? Те ги пилотират, защото тази машина има повече оси на движение от един самолет. Нали, самолета има 3, йол, пич, йол. Около хикс, игрек, зет, 6, айде. С линейните преместения. Роботите и тези системи, тези машини може да стигнем до 22 оси на управление. Да там вече ти не си оператор. Ти си пилот. Добре, как се прави връзката, т.е. не връзката, как се изчислява дали в едно предприятие, дадена поточна линия, да се внедри робот? Ще е интересно да разкажеш на зрителите. Да, т.е. как се прави изчисление, дали един робот трябва да се... Дали трябва да се инвестира примерно в един колаборативен робот или в този тип робот? Ами трябва да се види първото, което не, то се смята по формули, смята се с анализи, то си има фирми, които се занимават с това. Но най-просто е общата ефективност. Общата ефективност. Ние виждаме общата ефективност. Колко тези хора, които са поставени, каква продукция дават, колко брак дават, колко болнични се взимат, колко вечерно време намалят... скоростта на тая поточна линия, защото ние масово в момента от няколко години, от 5-6 години се занимаваме с MDC или така наречения Manufacturing Data Collection. Ние събираме данни от производството в реално време, наливаме ги в една система и правим анализ. С теб сме работили по такъв проект. По такъв проект, да, точно. Точно. Всъщност, каква е ролята, може би да кажем, на Predictive Maintenance in Real Time? Ами, ролята е голяма, защото ние знаеме какво трябва да постигнем, знаеме какво трябва да постигнем, обаче реалността е друга. Ти знаеш, да не казваме пак местоположения,
Има и в колективите едно противоборство вътрешно, такъв един имунитет от внедряване на тия технологии. А тези колективи, те не могат да разберат, че с едно такова внедряване ние дигаме броя, качеството, нали, бройката и заплатите накрая ще се вдигнат. Не може да произвеждаш брак и да очакваш, нали, не може, той работниците са за бой, ще кажа. Нали, ти не можеш да не си гледаш машината, която изкарва пари. Не може като удари 5 часа звънеца ти да си тръгнеш. Има крещящи примери. Крещящи примери, където машини за по половин милион, които трябва да работят на 90% натовареност, те работят на 25% натовареност. Добре, в случая не е ли виновен бизнеса, че не може да си стимулира работниците? Всички сме виновни. Не може да кажем, той е виновен, он е виновен, министерството е виновно, бизнес е виновен. Всички сме виновни, дайте нещо да правиме, защото последния да загаси лампата и това е. Един бизнесмен беше казал същото като теб, само че той го каза много право, много директно и каза, ние бизнесмените сме виновни, че не можем да си накараме хората да работят както трябва. Не можем, защото на нашите хора, на нашите работници, на нашите колеги, ние не им даваме перспективата. Перспективата, която им даваме, тя от 9 до 5. С какво те са направили така, че да задържи работника? С какво? Като той работник веднага бяга за 100 лева в другата фирма. Някакви социални придобивки ли им даде? Даде им образование, помогна на децата. Нали, това е пак социална политика на още Форд. Едно време са правили цели градове. Вие знаете, нали, той прави тия утопиите, които, нали, не са преработили. Никой не казва тук да влизаме в този тип утопия. Но насякъде по света пак казваме, че големите фирми и сериозните, тежките фирми, те имат и социална политика насочена към работника. Към колегата ти. Няма как. Имаш програми за децата им, програми дори за съпругите, образование, медикал, иншуранс, почивки и така нататък. Развитие, нали, той трябва да види и едно развитие нагоре по стълбицата. Ти ако му кажеш, че той 20 години ще натиска един зелен бутон, е какво искаш от него? Къде е желанието? Няма. Може би, сега това като го казваш по този начин, това, което аз виждам е начинът по който се рекламира самата професия и придобивките от за... Аз това ви казах, да, едно полиране трябва да има. Полиране, точно за това полиране, за което говориш. Мисля, че всеки бизнес тук е... трябва да има различен подход. Тоест няма как да кажем, че бизнесът генерално е виновен. Ама не може да кажем, защото бизнес... иначе ще, тези хора ще отидат в администрацията и знаем, че по-високата стойност не се прави в администрацията, а се прави в сектори с добавена стойност, като IT, точно. Като преработване. Не би трябвало да правим преработка, би трябвало да имаме крайни продукти с висока добавена стойност. Точно. Това, което, нали, тая вълна мина през Полша, през Чехия, в момента ще ни задмине у нас и отива към Украина, при 30 години, като падна тази желязна завеса, поляците, чехите започнаха първи да правят така масовата стружка на германците. Малко по малко там започна да остава добавената стойност. Вече правят скенери, правят машини, правят автомобили. Нали? Идваме ние наред. Тук вече почва да се усеща, да кажем, добавена стойност, която остава. Малко по малко почваме да усещаме. Вече и тук ще ни задмине. Тая работа отива към Украина, нали? Той бизнеса към стружката, той търси по-евтината работа. Какво би казал на един твой колега, за да може да инвестира в България за продукти с висока добавена стойност? Тук и надграждам, добавям към твоя въпрос всъщност. Кои са стъпките за теб, за да създаваме продукти с висока добавена стойност в дългосрочен план? Стъпките са участие на университетите. Това са също така създаването на така наречените хъбове, така наречените инкубатори, така наречените тинк-танкове, там където се развива тая добавена стойност. Нали? Вие много добре знаете, аз тук не искам да говоря за промишлен шпионаж, но всичките държави, Япония, Китай, те след Втората световна война са в руини. Нали? Те много бързо навлизат в
хай-тек, в високотехнологичните производства и така нататък. И всичко това е защото обръща внимание на точно на, на последните трендове в автоматизация, роботизация, технологии и така нататък. Ние също в България сме имали такива отдели, нали, където са се отива се на една екскурзия, взимат се едни чипове, взимат се едни компютри, връщат се тук, бяла стая, не казваме, че това трябва да правим, нали, да шпионираме, но реверсивно инженерство, нали, дори да се пише, да кажем, да тръгнем някаква публикация да правим, ние винаги има state of the art. Това, което са направили другите. Но дайте бе да видим какво са направили. Никой не е казал, че трябва да директно едно към едно копипейст да правим. Можем да го адаптираме към нашата, към нашата среда. Нали, нека видим и другите как го правят. Не е нужно те първа да си биеме на челото едни лепенки, ние сме първи тук пионери. Не, взимаме добрите практики. Добре, в такъв случай какво пречи на българите да развият своя потенциал, защото явно го имат. Бизнеса има интерес. Абе, на нас винаги нещо ни пречи да ти кажем. Може би да спрем да мислим. Сами си пречиме според мен. Да спрем и малко чипа, всеки казва чипа. Нали, всеки казва чипа. Ето ги тях, ето ги новите. Нали, дайте малко да останем в купанката на другия, да гледаме от гледна точка колко е готино и сладко. Дай би ние такава купанка да си направим. Дай ние да си напълниме. Но нали, само си говориме. Менталитета ли ни пречи? И менталитета. Основно менталитета, аз би казал. Българина не е стадно животно. Българина е вълк единак. Нали, аз съм пътувал и живял, да не тръгвам аз вече като кажеш, аз не е много модерно. Но имам доста опит от работа цялото Северно полукълбо. Аз съм работил в Щатите, Япония, Англия, Шотландия, Ирландия, Исландия, цяла Европа и така нататък. А винаги, когато имам повече от двама българи, имам проблем. Никъде не съм видял между чехи, поляци, други народи да има такова нещо. Съжалявам да го кажа. Нали, той ние македонските българи, да не аз съм от Благоевград град, ние македонските българи, истинските българи, винаги ни е дразнило това. Те и за нас се казва, нали, къде има чета от трима, винаги един предател се намира. А това е основното, което е. Нали, ние нямаме го това стадното, тази колективност, която, нали, и по исторически причини. Нали, за нас винаги дума е бил до прага на вратата, навънка или било турско, или било някакво друго, да кажем. Нали, българина винаги мете до тротуара, до прага си, навънка. Той не мисли, че отвънка е част от обществото вече. Едни довари високи, да се загради и все пак да погледне през процепа, дали на вутене му е по-зелено там. Менталитета, аз мисля, че е менталитета. Основно е менталитета. Доста... И винаги, когато е имало едно съглашение между тия хора, винаги сме били напред вървяли. И затова, нали, не казваме виновен е бизнеса, виновен е министерството, виновни са тия, виновни са уния. Абе, всички сме виновни. Ама дайте така с вината, нали, да си измием ръцете по понтийски и да продължаваме напред. Иначе няма избори. То заради тях. Да. Заради тях. Буквално при нас седи следващото поколение от... Ако ние не сме, поне да направим основата за тях. Да, така е. Да им дадеме старта. Нали, аз пак казвам, на моето поколение, аз съм 78-ми набор, ние бяхме последните, които и маршировахме на улицата, и другарко казахме и госпожа. Нали. Примерно другарко, еди коя си, къде е госпожа, еди коя си. Нали. Ние бяхме тая мешилка, но ние хванахме и доброто от старото. Хванахме, нали, едно време да прочетеш книга беше изключително нещо и все пак беше нещо обикновено. В момента ти да чуеш, че някое дете е прочел книга, майко, те ще го пишат на страната в училището. Нали. Имаше една друга класа тогава. Тук всичките наши народи, които бяха около нас, сърби, харвати, румънци, турци, гърци, те също възприемаха българите така, като начетен народ. Защото като влезеше в дома едно време на един българин, беше пълно с библиотеки и с книги бяха пълни. Тук ще трябва само да те репликирам, че книгите вече са на Kindle-а. Добре, няма значение, нали, окей, те са на Kindle, нали, но дори и на Kindle аз не виждам толкова сваляния на еди коя си книга. Какво мислиш, че искат младите? И като млади не говоря първи и втори клас, да, а по-скоро 12-ти клас до към 30 години. Малко сме закъснени, те не са млади вече. Те са вече възрастни хора, които трябва да решили какво ще правят в живота,
Ние не сме, нямаме тая нагласа, като примерно австралийци или англичани. Те тръгват на 21-22 години като завършат, тръгват 7-8 години новозеландци, бекпекъри да обикалят света, да видят колко е широко, колко е готин и тогава се вършат. Не, аз мисля, че на 18-19 трябва вече да си изграден като характер и трябва да знаеш какво искаш. Те първа да скачаш като, нали, от цвят на цвят, не е сериозно. Слабо ни е кариерното ориентиране. Ами да, ние ако решим, той вече много трудно, той не е толкова аморфен, не можем да го моделираме толкова. За да завършим с нещо положително. Ще свършваме и мен, ако ми харесва. Така е, но имаме... Добре. Налага се вече да получим. Но кое е тази положителна мисъл, с която искаш да завършиш този разговор в аспекта на автоматизацията и в аспекта на следващите поколения, които ще се занимават с нея? Ами първото, което е, нали, не сме поколението на Айзък Азимов, където тия нещо, да ни е страх от роботите, да ни е страх от изкуствения интелект, въпреки че в момента хората ги е страх от всичко. Нали? Изкуственият интелект ще ни завладее. Ами аз ще кажа само свиквайте. Свиквайте, защото искаме, не искаме, натам отиват неща. Окей. Okay. Иван, много ти благодаря, благодаря за този разговор. Приятния разговор. Каза доста хубави теми за да почнахме. Иване, ти искаш ли да кажеш нещо за довиждане? Тебе ти писна, мая. Не е свикал да дава интервюта. Чао! Няма проблем. Кажи чао на всички. Чао, господо Вангелова! Приятели, очакваме ви на Robotic Strategy Forum на 29 септември в София Tech Park. Тук в Clubhouse ще излъчваме онлайн лекциите, онлайн на панелите. Те ще бъдат на английски. Така, част от спонсорите на събитието са Festo, Schneider Electric, Rapid Progress, Okado Technology, Spesima, Milara International, Giga Automata, Fanuc, България. Над 20 щанда, близо 25 щанда ще има с различни индустриални роботи и решения, така че заповядайте, ние с Георги ще бъдем тук. Очакваме ви.